поредно видео, излъчено на живо от Фейсбук страницата си, министър-председателят Бойко Борисов направи импровизирана оперативка с министъра на финансите Кирил Ананиев, министъра на енергетиката Теменушка Петкова и синдикалните лидери Пламен Димитров от КНСБ и Димитър Манолов от КТ Подкрепа. Премиерът бе на инспекция в района на АЕЦ Козлодуй, където под дъжда в поле близо до електроцентралата, той показа къде ще бъде изграден седмият реактор. Гористата част и към централата са 55 хектара. Ето е това. Червена е площадката. Практически ние сме тука и се вижда на тази част. Има възможност да минем и да се види точно дали вътре. Да, така да може да се вижда от високо. За бъдещия седми блок на АЕЦ Козлодуй премиерът обясни, че той ще се прави по технология, различна от сегашната. Не трябва да мислим само за тетовете и миньорите, а и за работещите на АЕЦ Козлодуй. Така че от феврари вече, когато имаме оценка на въздействие от околната среда, това е стъпка, за която виждате. И това е направен на седми блок. Корено различна технология от досегашната. Различно ядрено гориво, 100% диверсификация, така както направихме с газта. На оперативката бяха обсъдени и политиката за доходите, минималните заплати и пенсиите. Кирил Ананиев обяви, че в проектобюджета за следващата година са планирани допълнително близо 2 милиарда лева за увеличение на пенсиите. Това, което се предвижда, е минималната пенсия да бъде увеличена с 20% от 250 на 300 лева. Пенсиите между 300 и 369 лева ще нараснат с 10%, а останалите с 5%. Максималният осигурителен доход няма да се увеличава, подчерта министърът на финансите. Допълнително са осигурени и 360 милиона лева за възнагражденията на учителите. Борисов изтъкна още, че никой не може да го обвини в предизборно харчене. Той посочи, че всички средства, които правителството отпуска в последните дни, се дават в помощ на хората и бизнеса заради пандемията. А въпреки дъждовното време, премиерът отказа чадър, предложен му от охраната. Това да го министъра трябва да е сух. Там са парите. Като предвиждаме... Ще кажа, че от Саша са такава. Ще дърва ли? Те без два заготват, нали, не го си яйца да ни метят, ще се боиме. По-късно премиерът инспектира и строежа на пътя Ботевград-Мездра.